Жени, зрители, следващия ни гост е една от най-колоритните, меко казано, фигури в нашия така живот последните години. Господин Киров, радвам се, че дойдохте. Тук сега нещата малко се промениха, но аз никога не съм подозирал, че сте автор на писма, едното от 2012 година до тогавашния, не от 2012, а 2017, до тогавашния служебен министър на вътрешните работи Пламен Узунов, който така е така нашумя, така посочил сте лица, 25 кг хероин и така нататък, след което сега, наскоро, пишете писмо до старши комисар Стефчо Банков, директор на дирекция вътрешна сигурност, копия до вътрешния министър, за че през 2017 подавах сигнал до Пламен Узунов, от този сигнал нищо не последва и тъй нататък. На 2.7 подавате този нов сигнал и какво се обаче оказва по темата дрога, какво можете и какво не можете да говорите? Добър ден! Добър ден! Сега първо, аз не съм експерт за изследване на демокрацията. Така. Не съм представител на някоя огромна компания, която изследва демокрацията, Тихомир Безлов. Аз съм нормален гражданин на Република България, честен данъкоплатец. Това във връзка с вашата изненада, че аз съм писал писма до Пламен Узунов и до Стефчо Банков и така нататък. Това го правя от няколко години аз. И го правя ден за нещо друго, а да докажа на най-висшите нива на Република България, че това, което някой някога ме е нарочил като наркобарон, при 30 години да се говори за мен и не мога да се чиста това име, някой ме е нарочил на наркобарон мен, а същевременно се оказват, рано или късно излизат кои са наркобароните и кои държат наркотиците в държавата. И то не е тия наркотици, говориме за някакви дребни улични контрол наркотици в световен и международен мащаб. Аз съм посочил там в сигнала си до министър Узунов. Как ГДБОП, офицери от ГДБОП, телефони посочени с имена, че им се дава информация пред служители на ДА, и то не от мен, от свидетел, който участва в тази група. И тогава аз изразих моите съмнения до министър на вътрешните работи и пред служителите на ДА, че ще изтича информация от най-високи нива в държавата. От най-високите нива в държавата. Помоля ги да го запишат, да докладват на Тръмп. Разбира се, че са го записали. Да, съвсем сериозно. Разбира се, че са го записали. От най-високите нива в държавата какво се разбира? От най-високите нива в държавата се разбира с тези двама престъпници, които главният прокурор ги нарича, нарекал мърши. Арестуваните сега. Еми той е шеф на отдел наркотици за цяла България. Той е най-високо ниво в държавата, който се занимава с наркотици. Той е наркотрафикант. Не само. Аз трябва да ви кажа, че точно те са осуетили тия двамата, Цветан Панков и Кирил Ванков. Точно този сигнал, който беше подаден от човек, където той е държал лично наркотиците, казва, че в дома му има 25 кг хероин, да дойдат да куват, за да се изправи самопризнание на кой са. И те се не са го направили, осуетиха тази операция. След което аз подавам сигнал до служебният министър тогава на вътрешните работи, Пламен Узунов, служебният министър респективно се разпорежда ГДБОП да разследва ГДБОП. ГДБОП не трябва да разследва ГДБОП. Вътрешна сигурност трябва да разследва ГДБОП, за да може да се установят както случая стана. Това не е ли нарушение, господин Диков, според вас? И то е грандиозно нарушение. Нещо не е нормално в държавата. Как сега си обяснявате, че сега този път обаче се стигна до техния арест на тези двамата ключови фигури? Вижте, те трябваше много бързо да стигнат до техния арест. Аз пак ви казвам, не съм експерт за изследване на демокрацията и не съм някакъв човек, който мога да ги коментира точно тях. Но трябваше много, според мен, бързо да ги арестува тези, защото щеха да стигнат на много по-високо ниво. На много по-високо ниво. Никой ли не знае в тази държава? И лично аз съм засегнат за това. Искам да покажа на цяла България, на българите да покажа, на народа, на моите бизнес партньори, че това, което ме нарочат като наркобарон 30 години, при положение, че нито веднъж не съм арестуван, нито веднъж не съм поканен да ме разпитва за наркотици. Защото те не правят генерали, те не изграждат такива наркотрафиканти и наркобарони, а именно тези, които се занимават с наркотици, контролират наркотиците. И то
Куки, ченгета. Куки на жаргон. Добре. Защото аз съм момче от улицата, да? До къде стигат? Явно, че те не са най-високото ниво, до къде се разпределят. Естествено, че не са най-високото ниво. Сега ще ви кажа. 151 убийства в рамките 2001-2005 година станаха. До тогава, към оня момент, Ивайло Спиридонов е бил шеф на отдел убийства. Този директор на ГДБОВ, който си е подал оставката. Можете ли вие като журналист да му изкарате, да видите по всички данни и всички изследвания, които да направите, дали той същия е установил и е доказал едно убийство в 151? Едно. Нито едно. Нито едно. А ги правят по-големи началници и по-големи началници. Сега няма се очуда, ако го правят министри на вътрешните работи. Нито едно убийство не е разкрил Ивайло Спиридонов, доктор Рос. Нито едно. Аз съм лично засегнал, защото имам две покушения по мен. И едно покушение срещу сина ми, пред дома ми, пред 25 човека полицаи. Затова и съм тук в това студио. Защото аз съм човек, който не мога да дяни и да търпи, докато го стрелят него и семейство му да мълчи. Кажете ми, как се... Значи, едното покушение, майче, жилетка, бронежилетка ли ви е спасила? Естествено, че бронежилетка ми е спасила. Да, бронежилетка ми е спасила. И какво стана с тази бронежилетка? Установих им Георги Ушев, председател на Върховния специализиран съд. На апелативния. Да. Той ги осъжда по 17 години. Ефективни присъди. И на везивният инстанция ги оправдават... На 100%. Добре, де. Ама той ги осъжда на базата на някакви доказателства. Има капсулен състав, има оръжие намерено, по което стреляно по мен. Добре, как се чувства човек, че срещу него вижда какво е? Пистолет ли, Макаров или калашник? Какво е? Ще ви покажа след предаването, като ви изкарам един калашник. Шегувам се, разбира се. То е стрес, то е ужас, то е... Нямам обяснение за това нещо. 20 пистолети с калашници си стрелят. Това е държава. Това не е държава. Другото покушение си, господин, беше с въздушна пушка отзад в тила някъде под страшен късмет. Точно така, слава на Господа да е. Аз съм вярващ човек. И благодарение само на Христовата мъдрост и благословение, че ми е брал за себе си, съм жив. Аз имам крушен в момента в главата, в мозъка ми. Той е плаващ. И няма в момента не искам да го сложа това на маста в този ефир. Точно оживях. Жив съм. Стреляхме в центъра на София. Преди 15 години в центъра на София с снайпер да са арестувани, някой да арестува, някой да доказан. А именно 2003 година, когато първото покушение стана по мен, аз точно на Ивайло Спиридонов по време на неговото изпълнение като директор на отдел убийства съм споделил съмненията си кой може да е стрелеца, кой може да е поръчителя. Тука ще кажа, че точно на следващия ден съм извънали именно поръчителите на мен по телефона да ми кажат: брато, ти си мислиш, че ние сме те поръчали. Откъде е изтекла информация, след като я споделих единствено и само с Ивайло Спиридонов? Вие разбирате ли, господин Диков? Просто отива пострадали в полицията, пуска сигнал, дава жалби, стреляно. Стреляно е по мен, не е по Ивайло Спиридонов, не е по вас, не е по никой. Аз нормално да кажа какви са ми съмненията. На следващия ден буквално ми звънат тези, които съм споделил, че съмнявам, че те са ми поръчали, да ми предупредят, че не са те. Какво се оказа? Че се открива война. В държавата така се прави. Каза се. А защо? Предполагам, знаете, защо са ви стреляли? В България няма да ви застреля за това, че сте с черна риза и има много хубава тениска. Те ще ви стрелят, за да ви вземат бизнеса, за да ви откраднат парите, за да ви застанат зад всичко това, което сте. Това е в България. Как станахте милионер? Аз не съм милионер. Аз съм мега милионер. Аз ви казвам с уважение, защото... Аз ви казвам и аз с уважение. Аз съм станал и съм с кредити, с банкови инструменти, с труд и с много влиятелни приятели. Богати. Това е. Днеска пратих нашата идеална репортерка Злати да снима бизнес центъра, край който ви простреляха там. Нали, да. Там беше? Там, да. Това е на ПП на София до НДК. Ето тая е позадна сграда, страхотна архитектура. Тя струва няколко милиона, според мен. Колко струва? Пазара казва колко струва. Аз не мога да кажа, не съм експерт. Пазара разпределя цените на имотите в държавата, в България. В зависимост от района, зависимост от текстрите, зависимост от качеството и така нататък. Сега до нея е залепена една нова сграда, която сега се строи. Там, когато я разрушихте, Вежди Рашидов премахна статута на паметник на културата.
Там, майче, как го убедихте Веждито? Ако обърнете внимание, само горе се вее едно знаме. Така? И то е българското. Гордо. Което означава, че на груп стоеше приключила. Което означава, че на груп стоеше приключила. Не, аз ви го казвам за друго, че не съм сложил циганското знаме. Аха. Аха. Аз съм сложил българското. Защото моите внуци учат в чужбина и те водят българското знаме. Гордеят се, че са българи. Отличници и така нататък. Сега една къща съм направил там, сградата, какво каза Вежди Рашидов. И ми това ново строителство е паметник на новото време, господин Диков. Чували сте такъв термин? Паметник на новото време. Може ли да бутнете паметника сега на някой, на Васил Левски, да бутнете паметника, да го разрушите и след това да го изградите и той да е от новото време? Няма такъв термин, няма такова животно просто. Не, как мога да ми дадат на мен разрешение, именно Вежди Рашидов, да бутна сградата, дават ми в рамките на няколко дни да бутна сградата, защото ще ли да ме глобяват от 100 до 500 хиляди лева, бързам да я бутам, и след това изведнъж Боил Банов решил да възстановя сградата, защото така са решили да възстановя сградата. И тази сграда сега, като е възстановена, според вас паметник, че е тази сграда? Няма да е паметник. Това ще, пак ще бъде бизнес града, нали така? Бизнес града ще бъде, да. Можете да дойдете там да се настаните Евроком. Много добре ще е. Не е лошо. Той е на пъпа на София. И там е... Да. Предполагам, че 2-3 хиляди евро квадратния метър ще струва поне. Ако не и повече. Не хубаво. Знам. Изглежда така... Добре, нали? Боил Банов искаше... Аз ще ви кажа. 2-3 хиляди евро не знам, но ще ви кажа... В Европа, в такива първи район, че не са 2-3 хиляди евро, са над 10 хиляди евро. Тук няма как да привлечем инвеститори да купат по 10 хиляди евро и по 15 хиляди евро, както и в Виена. Първи район 30 хиляди евро квадратния метър струва. В Хамбург ходете, да видите. Един такъв на такова място струва 15, 20, 30 хиляди евро квадратния метър. Лондон, Кенсингтън, където щете. Как да идват тук хората да купуват, когато не ни е сигурна държавата? Отклоняваме темата. Как да идват, когато не ни е сигурно? Какво се прави в държавата ни? 155 убийства, нито едно разкрито. Началници, шефове арестувани, които водят на наркогрупи. Не само. Аз ще ви кажа още много по-силно нещо. Те са изкладажи на наркотрафикантите. Те са изкладажи. Пазат им наркотиците. Може ли шефа на ГДБОП, например, да се разследва себе си, дотиде в тях да види, че има един тон кокаин? Добре, той е гав с 600 кг кокаин в студентски град. Как стана? Какво ви обясни? Сега ще ви кажа. При известно време, преди няколко години, да не са 3-4 години, бяха арестували един много известен българин, хотелиер в България, с 600 кг кокаин в колата му. Коли стои зад него? Излезнал е на свобода и разхожда се по улиците. Онзи ден съм го срещнал. В една болница тест си прави. Кой го държи тези? 600 кг? Вие знаете ли 600 кг? Аз за първ път ще вам предам за тази история. Как за първи път чувате? Васил Нинов, познавате ли го вие? Васил Нинов, където лежа в гръцки затвор. И ми ето, ето. Това е на руски паметник. И ми ето 600 кг. Кой ги държи? Кой ги държи тия хора? Откъде имат тия карти на ДЕА? Откъде имат тези документи, че са полицаи? Кой ги държи? Еми, вие кажете, господин Диков, аз съм тук. Кажете кой ги държи. Много нависоко аз съм, иначе... Еми, ето, вие си отговорихте на въпроса. Риторичен ви е въпрос. Най-вен ми е въпросът. В каква степен Бойко Борисов знае за цялата тази история и е вътре в цялата тази история? Вижте, едва ли Бойко Борисов точно е вътре в тази история? Наивно е да ми питате даже и този въпрос да ми зададете. Абсолютно много наивно. Наистина, вие сте прав. Че Бойко Борисов... Защо Бойко Борисов? Какви интереси има Бойко Борисов да е вътре в тази схема? Той е премиер. Той няма интерес. Добре, той няма интерес. Кой е върха на тая пирамидата за здраве? Че вие, нали, виждате кои са върха? Кои са си подали оставките? Те са върховете. Ага. Вие, нали, ги виждате кои са? Как си представяте, че един премиер може да се занимава на такива нива, да слезе и да... Това на жаргон се казва прескачане. Той им се доверява, прави ги огромни началници, министри, шефове, директори и те си правят каквото си искат. Нито един премиер няма интерес държавата да му е смачкане. Нито един премиер няма интерес държавата да има престъпност, да има убийства и така нататък. Нали знаете, Младен Маринов бил ли е охрана на Мето Илиински? Не знам. Младен Маринов не го познавам. Дали е бил охрана, не знам. Не мога нищо да кажа, наистина. Сигурен съм, че знаете. Вие сте сигурни, че аз знам. Да.
Ими добре, останете си с това усещане. Поле. Не, аз казвам, че е нормално да си, да си уважавам и варианта да се затрае. Откъде сте сигурни, господин Игов? Имате информация ли? Не, не предполагам, защото си вътре в нещата. Е, добре, дори да е бил, какво е това? Не, аз не казвам нищо, защото аз съм го изнудвал, изюдил съм го 100 пъти, стигна до там, не съм бил шофьор на Мето Илиенски, обаче няма отговор не на въпроса, бил ли е охрана на Мето Илиенски. Не знам дали е бил охрана на Мето Илиенски, но факта, че виждаме, че бидейки арестувани такива служители на такива нива, значи министъра има воля, заедно с премиера, респективно министъра няма да предприемаме действия без разрешението на премиера. Би било логично така да мислиме. Последователност има и са арестувани. Иначе как щеше да... Как щяха да бъдат арестувани? Как в продължение на поне 3 години не са били открити? Ими е, сега ще видите след този сигнал, който съм подал във вътрешна сигурност, как ще бъдат и други арестувани. Ще видите. Аз това, между другото, съм го казал в едно предаване на една ваша колежка в друга телевизия, преди повече от 4 години, че точно тези глави ще паднат тогава. Но на мен нямаше кой да ми повяра, понеже аз съм нарочен за наркобос. Точно тези. Вижте колко е интересно само. Излиза директор на главна дирекция борба с организирана престъпност, директор на отдел наркотици, шеф на не знам още кой отдел, сектор, и казва, че лицето Кирил Сотиров Киров, японеца, понеже аз имам 5 имена, е наркобос и наркобарон капо диту ти капи. Окей, ама 30 години го дъвчете едно и също. Некой да ме е вкарал в затвора, некой да ми е доказал някъде нещо, некой да ме е арестувал, некой да ми е извикал, нещо имало ли е? Не, обаче те ги арестуват, както виждате. Защо атакуваха къща ви на втората седмица, откакто Бойко Борисов е станал главен секретар, чета в... Добре, чудесен въпрос ми зададахте, благодаря ви. Уникален въпрос, просто поздрави. Как да не е факт? Ето казвам ви, тогава към онзи момент, беше директор на главна дирекция борба с организирана престъпност, Сергей Дамянов се казва, този човек в момента е някъде дипломат на много високи нива. Кирчо Радев е бил директор на отдел наркотици в СДВР. Не знам дали ги помните тия имена. Кирчо Радев го помнеше, до след това нали стана... Всичките хора, винаги е имало наркобосове, винаги е имало нарочени генерали, полковници, капитани на отбори и така нататък. Защото самите те управляват това нещо. Имат интерес да имат такива капитани, такива боса. И това ви е такова къща във факултета? Влезнаха ми в къща във факултета, господин Диков, 2001 година, на 17 септември. Безпричинно. Нищо никого не е имало. Няма нищо, докато заведаха ми едно досъдено производство, респективно след това дело за някакъв пистолет, който ми е бил подхвърлен от ваш много близ познат Филко Славов, който почина, аз казах и преди много време шеф в една телевизия, ще бъде шеф на баретите, който трябваше не само да ме арестуват, а трябваше да ме убият вътре в къщата. Да. Да, съвсем сериозно. Не успяха. Бях предупреден именно от момчета от баретите, че за това са изпратени. И какво стана там? 7 години ме топкаха делото по съда, докато не са ме застреляли 2 пъти. За какво? За да ми вземат бизнеса. За да ми застанат на местото. Какъв бизнес? Да ми вземат бизнес центровете? Така се взима бизнес в България. Ако не могат да ви го вземат по един начин, ще ви го вземат с патрон. Така стават нещата. Господин Дико, вие в България ли живеете? Сериозно ви питам. За добро или за лошо, да. Иначе, и никога не съм искал да я напусна. Знаете, аз също обичам родината. Тя е уникална, красива. Последно, защо продължавате да живеете в факултета, която може да живеете където си поискате, включително и Монте-Карло, предполагам? Живея в това гето, защото съм мангал и съм циганин, затова живея в това гето. Там съм се родил, там са се родили дедите ми, там са се родили бащите ми. Мило ми е, драго ми е, цена това място, искам там да живея. Не искам да живея. Мога да живея, да, в Монте-Карло, мога да живея, в Нью-Йорк, където искам, мога да живея. Живея в факултета, където пращат полицаи, пращат убийци да ме стрелят, да стрелят по синовете ми, по децата ми. Къде са ти, къде са стреляли по сина ми? Ми на свобода са, управиха ги. Това е. Вижте, аз ще ви кажа нещо много важно. Това е бомба в момента, което ще кажа. Именно то Цветан Панков и Кирил Ванков са се опитали да осуетят и да не се вкара в затвора Георги Любено Петров, племеника ми, защото той е работеше с тях в екип, това момче. Аз и затова и съм тук в това студио. Да го му оправят делото, като през други хора са ги изпратили да стрелят пред вратата ми.
Седите си във вас, стоите си във вас, мирно, тихо, с децата ви, с внуците, идват някакви наркомани да стрелят по вас. В собствения ви дом. И това ми е било държава. Аз съм се обадил на тогавашния главен секретар на МВР Георги Костов. И му казах, че се готват да идват да убият мен и семейство му. Това съм го направил 2 часа преди да стрелят по мен. Аз съм уведомил тогава и министър Младен Маринов тогава беше шеф на СДВР. Аз съм говорил с тях по телефона и им казах, предупреди ги 2 часа преди да стрелят по мен и по семейство ми. Тоест аз имах информация, получих информация такава. Какво стана? Някой нещо да е предприел някакви действия? Какво ще ни остава да се изпозастреляме ли? Окей, а стрелците защо не са в затвора? Не, живеем в много странна държава. Добре, това е последно изречение. Какво правим? Какво правим? На къде отиваме? Идват ново поколение хора. Грамотни учени, завършени с по някакво висше образование, сговорящи с по някакво език. Чужди езици говорят. Математици, IT специалисти имаме много добри в България. Ново време, ново поколение застават, махат всички стари физиономии и държавата се оправя. Е, натам отиваме. Натам отиваме. Това да се чува. Прекалено е хубаво, за да е вярно. Както... Е, така ще стане, защото иначе няма как тази държава да съществува. Няма как. И ние същи лица да се въртат, и ние същи лица да управляват, и ние същи лица да гласуваме за тях. Идва ново поколение, грамотни хора. Благодаря. Уважаеми зрители, това, колкото и странно да ви звучи, това беше господин Кирил Киров, познат много повече като Киро Японеца, с едно необикновено и необичайно, и направо бих казал, сензационно участие, една такава сензационна премиера в нашето предаване. Това беше и края на днешното издание.